Уважаеми колеги, казвам на всички добър ден с голямата благодарност за това, че се отзовахте на нашата покана за тази пресконференция, малко спонтанна. Искам да представя участниците в нея. Господин Румен Петков, когато познавате всички, в качеството му на председател на политическа партия АБВ, Алтернатива за българско възраждане, извинете, и господин Емил Стоименов, заместник-председател на младежката организация на партията. С нас е и господин Гинчо Гинев, който така много пъти е бил ваш събеседник, който е председател на общинската организация на политическа партия АБВ в Стара Загора и, разбира се, моя милост, областния председател на областната организация. Професоре, ще ми разрешите аз да ви представя в новото ви качество. На последното заседание на Националния партиен съвет от по-миналата неделя професор Митко Люцканов е избран за член на изпълнителното бюро на партията. И искам да му благодаря първо за ангажимента, който поема, защото сектора, който му възлагаме, селско-стопанското развитие на страната като цяло и на първо място опазване на поголовието в един толкова тежък, особено за Югоизточна България момент, е голяма отговорност и голямо предизвикателство. Общо е мнението, че той, ако всички случаи е сред най-добрите, най-добрия в сектора и много се надяваме, че това ще бъде полезно въобще за дискусията по опазване на поголовието в страната, но и по развитие на сектора като цяло. Извинявам се, професоре. Да, благодаря ви. Благодаря, господин Петков. Предлагам да започнем работа, за да бъдем делови. Най-напред, по първа точка, ще дам думата на председателя на нашата партия, който ще сподели с вас мисли за настоящето и особено перспективи за развитието на енергийния отрасъл в Република България. Първо искам да заявя, че ще бъде фатална грешка, ако се отиде към преструктуриране на енергийните дружества и обединяването на Марица 2 и Атомцентрала в Козлодуй. Аргументите, които прозвучаха от страна на някои народни представители, от страна на някои експерти, са несъстоятелни, защото нито режима на управление може да бъде съвместяван, нито технологията по обезпечаване на функционирането на двете звена може да бъде съвместявана. Въобще не говоря за географското им разположение. Второ, държавата години наред бяга от реален дебат на състоянието на Марица. Марица 2, държавната централа и американските централи. Трябва да кажа с голямо притеснение, че българските правителства, не само това, от Иван Костов насам, имат много сериозна отговорност за толерирането, стимулирането и поставянето в неравноправно положение на българската държавна централа в сравнение с Марица 1 и Марица 3. Имам предвид два аргумента, които представляват груба държавна помощ за американските централи и които поставят в абсолютна неравно стойност производството на енергия от Марица 2. Българската държава, т.е. ние с вас, плащаме въглеродният двуокис с емисиите на американските централи.
Докато емисиите на Марица 2 си ги плаща Марица 2. И това е груба държавна помощ и аз не разбирам защо, особено от 2007 година, от влизането ни в Европейския съюз, не са предприети мерки и не се предприемат мерки през Европейската комисия за разваляне на този договор. Аз представям, ако беше друга собствеността на тези централи, какъв вой до небесата щеше да бъде. За държавна помощ, за накърняване на националния интерес, което е факт. Аз след малко ще говоря с конкретните числа. Но понеже са американски, слугинажа взима връх над обществения и държавния интерес. И втория елемент на неравнопоставеност е България. Тоест ние с вас, вашите зрители, слушатели, читатели, плащаме инвестициите в Марица 1 и 3. Ще бъда щастлив, ако някой ме опровергае. Боя се, че ще има всеобщо мълчание. Цените на въглеродния двуокис, който заплащаме, добиват драматични размери и това поставя в изключително деликатно положение, меко казано, Марица 2. 2016 година цената на тон е 5,5 евро. Между 5,3 и 5,7. Без данък добавена стойност. 2017 година енергийния холдинг купува по 13,8 евро цена на тон въглероден двуокис. Сега в момента е 22 евро, а когато изтича времето за закупуване на емисиите за следващата година, очакванията на експертите са цената да бъде 25, между 25 и 30 евро на тон. Поради качеството на материала, който ползва Марица 2, тези цени са без данък добавена стойност, да сме наясно. И защо казвам, че енергийния холдинг купува емисиите за Марица 2? Защото на полугодието Марица 2 има 830 милиона лева задължения. И няма банка, която да им даде кредит. И понеже ги купува БЕХ, по силата на нашето законодателство БЕХ ги продава на Марица 2 и се плаща и данък добавена стойност. Защото ако си ги купува сам директно Марица 2, поне ще спестим на ползвателите 22% ДДС. Очакванията след закупуването на емисиите вредните за следващата година са задълженията на двойката да отидат на над 1,2 милиарда. Ситуацията в Марица 2 е на 1 мегаватт час произведена енергия се отделят 1,3 тона въглероден двуокис. Държавата поема емисията за регулирания пазар. От Марица 2 то е около 2,5 до 3 максимум милиона киловатт час. Общата мощност сега на Марица 2 е 10 милиона киловатт час. Тоест Марицата, двойката може да произвежда за свободния пазар около 8 милиона годишно. Те се видят производството на 6, защото не могат да издържат. За тези 6 милиона, като ги сметнем по 1,3 тона на киловатт, стигаме 7,8 милиона тона въглероден двуокис. По 25 евро отиваме на 180 милиона евро, 360 милиона лева без ДДС. Това е сумата, която мариците ще трябва да платят, за да произвеждат 6 милиона киловатт часа годишно за свободния пазар. Ние настояваме от АБВ първо държавата да предприеме всички мерки
за развалянето на този договор и да потърси подкрепата на Европейската комисия за преодоляване на държавната помощ. Повтарям още веднъж. Мини Марица изток 2, не Мини Марица, ТЕЦ Марица изток 2 си плаща 13,8 евро на тон сега. Тоест в цената на тока това влиза. Ние с вас тези 13,8 евро на тон ги плащаме на американските централи. И ние ще се обърнем и към синдикатите. Защото в договора така е записано. Договора така е записано. Това го дължим на господин Иван Костов. Значи, синдикатите трябва да кажат достатъчно ясно. За тях приемливо ли е това нещо? Защото ако не сега, март-април следващата година ще възникне въпроса за преценка на състава, който е ангажиран в Марица изток 2. И синдикатите ще трябва да защитават състава. Те няма как да защитят състава при това ценообразуване сега. При тази груба, брутална държавна помощ, която се оказва на американските централи. Дали стъпката на защита на интереса на работещите е протести, дали стъпката е друга, но след като в Европейската комисия практиката за държавна помощ еднозначно е определена на забранителен режим, не виждам, що за американски централи трябва да има изключение. И тези неща трябва да се изговорят ясно, публично и да се предприемат съответните действия. Второ, да се направи обективна преценка за средносрочната перспектива пред Марица 2. И тази обективна преценка трябва да бъде на първо място споделена, консултирана с синдикатите. Тя е работа на правителството. Разбира се, че синдикатите са достатъчно подготвени и би трябвало да имат своята оценка за ситуацията. Но ситуацията е повече от тревожна. Вие си давате сметка, след като никоя банка не дава кредит на централата, след като централата купува емисиите с 20% по-скъпо от цената, на която може да ги добие, ще трябва да сме наясно за практическото състояние на дружеството. И трето, да се подготви ясна стратегия за гарантиране на енергийната сигурност на Република България. Енергийната сигурност на икономиката, енергийната сигурност на производството, енергийната сигурност на бита. Това е нашата оценка, това са нашите предложения. Ние сме направили цялостна оценка за бъдещето на ядрената енергетика и тя е предоставена на правителството. Завършвам с две огромни щети за България, които настъпиха през последните десетина години. Първо, безумията с гарантиране на сигурността на газовите доставки. Ние сме държавата, която има абсурдна политика спрямо собствената сигурност за газовите доставки. Когато АБВ предупреждавахме, че си купуваме руски газ от Турция, нали всички казваха, това е абсурд. Това няма как да стане. Този проект няма да се състои. Сега в момента правителството се бори да договаря прилични условия с Турция. И това е повече от нелепо. И България трябва да каже на Европейската комисия, ма много категорично, че двойните стандарти са абсурд. И затова един от основните моменти в кампанията за Европейски парламент на АБВ ще бъде борба срещу двойните стандарти. Не може Меркел да се изтъпани и да каже за Германия Северен поток 2 е икономика, а на нас 15 години всички ни обясняват в това число Германия, че Южен поток е зависимост от Русия.
Ние трябва да кажем, че искаме тая Европейска комисия, това, че тя има най-скъпо платения пияница на върха си, е друг въпрос. Но ние искаме тази Европейска комисия да защити нашия и на Централна и Източна Европа интерес, като си доставяме гъста директно от Русия, а ние купуваме руската газ от Турция. И второ, престъпление бездействието по изграждането на втора ядрена мощност в България. И до сега относителното удържане на цената на електроенергията минава през Козлодуй. Оставам на страни, че там няма бе плащане на вредни емисии и така нататък и така нататък. Най-евтината, но и най-сигурна енергия. Значи Унгария влиза в режим на изграждане на два реактора, Турция влиза в режим на изграждане на 8 реактора, Румъния върви към изграждането на 2 реактора. Ние имаме най-евтините договорени 2 реактора, включително доставени в България, не отиваме към техния монтаж. Това са два абсурда, които плащаме всички и ще плащаме всички ние в средносрочен период. Благодаря за вниманието. Аз имам въпрос, господин Петков. Казвате, че най-вероятно на синдикатите в началото на следващото година ще се наложи да защитават работници от тези две. Да разбирам ли, че предвиждате съкращенията? Аз го казвам съвършено ясно. Тези две няма да издържи в това състояние. Те на полугодието са 830 милиона назад. Като си купят за 360 милиона лева вредни емисии за следващата година без ДДС, значи те ще отидат на 1,2 милиарда и отгоре. Те ще отидат в практическа несъстоятелност. Аз съжалявам, че казвам лоши неща. Ама това, че някой ги премълчава, в никакъв случай не ги елиминира. И тези хора, които работят там, е добре да ги знаят. Някой като ги лъже тях, това като не се коментира в парламента, като не се коментира в правителството, като не се коментира с синдикатите, това няма да направи живота им сигурен. Но това е истината. 830 милиона лева задължение на полугодието, предстоящо закупуване на вредни емисии за 360 милиона лева без ДДС и всичко това отива въпреки банките. Аз не говоря за санкционния режим, който те ще плащат на БЕХ, защото те не са си платили емисиите за миналата година, за настоящата година. Там има едни 10%, които си вървят отгоре на този, защото това е кредит. Аз това не го коментирам въобще. Но една от причините е, че ние с вас плащаме геолъка на американските централи. Защото това практически поевтинява тяхната продукция. Нали, ако е, примерно както е преди 3-4 години, 2 евра, 3 евра на тон, да кажеш добре. Ма сега говорим за 25 евра на тон. Ми при 8 милиона киловатт часа какво правим? Значи ние всъщност с вас плащаме на нашите прескъпи брати от също. Това са ни най-скъпите приятели. Нали, разбирате, цената само в мариците на това приятелство отива на 500 милиона годишно. Сега. И така. Други въпроси? Да, заповядайте. Не смятате ли, че всъщност много по-засегнена ще бъде дружество, колкото централата, по въпроса причина, че централата има 1,000 души. И двете. Така, да, но министър Петкова казва, че в тези дни, че 2020, там няма да има съкращение. Според вас? Според мен няма как да се върже сметката на Марица 2. А тези въглища трябва някъде да се реализират. Тъй като аз съм работила с системата на енергетиката, ще ви кажа, че сметката наистина няма да излезе, но не само заради американските централи. Сте прави за това, че българските правителства така наистина от Иван Костов до днес не са направили нищо за този сектор, не само заради отказа Южен поток, от Бургасната, Александрополис, от ядрата на Централ в България и така нататък и така нататък. Но и заради създаването на тази мегаструктура, наречена БЕХ. Тя бъдат огромни пари на държавата на енергийни дружества, според мен. Тя е всъщност кредитор на собствените си дружества, вземайки кредит от банкови институции.
защо го допуснах на това? Ами аз подозирам, че се сещаш ли защо го допуснах? Не, аз съм бил член на правителството. След моето излизане е създаден енергийния холдинг, но това е друг въпрос. Вашия анализ е резултат на личния ви опит. Аз не мога да ви опровергая. Аз започнах с това, че бех кредитира Марица 2. Да, и в крайна сметка проблема в момента е, че българското правителство... Ако искате, после си поговорим с вас по-спокойно, да не пречим на другите. Никой не повдига темата за това, че има демокрация, Аз това предложих на колежката. Ами само ние сме повдигнали въпроса, че в системата на енергетиката има 40 души членове на бордове. След нас. Но аз не държа на първенствеността. 40 души членове на бордове. Служете ги по 2000 лева. Не повече. Не смятам. Не, аз ви предлагам все пак, ако трябва, аз ще изляза вие да им поговорите, пък после да се сменим. Като гледам, половината поне няма да ви извинят. Така, други. Темата за региона е изключително актуална, вън от съмнение. Ако няма други въпроси, професор... Ако няма други въпроси, позволете ми да ви припомня още веднъж и така най-приятелски да ви поканя от името и на националното ни ръководство и ние като конкретни преки организатори до вечера в 18 часа в библиотека Захари Княжески. Да отбележим заедно, да почетем заедно, да припомним на българите за големия литературен творец Христо Смирненски. За това, защото тази година има две годишнини, 120 години от неговото рождение и 95 години от неговата кончина, а досега аз поне като обикновен гражданин не съм забелязал да има някакъв знак нито от Министерството на културата, нито от която и да е държавна институция или даже от неправителствените организации, ангажирани с проблемите на културата и на духовността, да са направили нещо за Смирненски, освен една лошо или почти нереализирана идея да възстановят къщата музей в София. Така че ние като политическа партия, чието идейно политически основи много плътно се припокриват от въжделенията и от разбиранията на Христо Смирненски, от цялата му принадлежност като човек, гражданин и преди всичко като творец към лявата идея, ние смятаме, че на нас ни прилича като партия, която силно се вълнува от въпросите на духовността и на духа на българина, да почетем най-може би обичания при живи български поет, който за съжаление беше забравен. Така че в 18 часа библиотека Захари Княжески, ние от АБВ Стара Загора сме организирали за гражданството такова паметно тържество, включващо даже и рецитация на част от поезията на Смирненски. Сигурно е малко срамно, но съседна Македония обяви Христо Смирненски за един от големите македонски поети на фона на нашето оглушително мълчание. От кога? Освен това, ви каним още на едно събитие. Надявам се, там ще имаме още по-голямо присъствие. Става въпрос за съботния ден, сега, тази събота, от 16.30 на форума
където обикновено се случват събитията на нашия красив и впечатляващ форум, да почетем годишнината от кончината на доктор Евгений Желев. Да, една година, там ще съвсем с малък ритуал ще почетем годишнината на може би един от най-уважаваните съвременни да, 16:30 в събота. 16:30. До вечера от 18, а в събота от 4:30 следобед. И един подарък от младежите на АББ. Даниела.